Земя на митове, целуната от вечността. Едно от най-красивите кътчета на планетата. Добре дошли в Сицилия! Миризми, цветове, аромати, тук е наистина калейдоскоп от емоции и преживявания. Отседнахме в Катания, град с много лица. Град, който просто трябва да усетиш и да преживееш. Италианците казват, ако искаш да правиш хубави снимки, ела в Таормина. Ако искаш да усетиш истинския дух на Сицилия, остани си в Катания. Лично на мен ми допадат и двете. Таормина – перлата в короната на Сицилия. Днес това е един от най-живописните и най-посещаваните туристически обекти на целия остров. И разбира се, най-голямата забележителност – античният театър, построен през 3 век преди Христа на 200 метра над морско равнище. Театър е от гръцко време, от гърците е основан, обаче римляните пристигат и го реконструират. По-късно арабите нападат Сицилия, те я завладяват и се опитват всячески всичко да разрушат, но не успяват. Всъщност това, което виждаме, е останало, това, което е останало въпреки набезите на арабите, когато Сицилия е била арабско емирство. И ние си имаме такъв амфитеатър в Пловдив. Същата работа правим. Центърът на Таормина е изпълнен с романтични площади и малки дворци, строени между 15 и 19 век. Добре, че сме в разгара на пандемията и ги няма обичайните тълпи. Градът е смесица на римска, гръцка и средновековна архитектура. Съгласна съм с Гьоте, който възкликнал: без Сицилия, Италия не би имала душа. Ето ни в Сиракуза, град с 27 века история. И храма на Аполон от 6 век преди Христа. Един от най-видните граждани на Сиракуза е бил Архимед, най-великият математик на древността. Не случайно на него е посветен един от най-красивите площади в града, а отсреща се намира музея на Архимед, който се казва технологически музей с всички негови изобретения. Ортиджа е старата част на Сиракуза. Намира се на един полуостров. Тук се намират едни от най-красивите, най-старите сгради на града. Айде де, развей се! И в дъното отсякъде ти намигва моренцето. Остров Сицилия е бил владение на араби, гърци, нормани. И този пъстроцветен мишмаш от влияния се усеща на всяка крачка. За Сиракуза Цицерон казва, че е най-величественият и най-красивият гръцки град. Днес сме 11 октомври и в София вали дъжд и е 7 градуса. В Сицилия положението е следното.
Решихме да посетим и археологическият парк Неаполис в новата част на Сиракуза. Невероятен музей на открито, който съхранява находки още от бронзовата ера. Боцка! Тази пещера е била използвана до 1984 година. Тук са работили майстори-важари. И стигаме до входа на ухото на Дионис. Дионис първи обичал да вкарва тук своите врагове и докато ги мъчат и крещят и молят за милост, той обичал да ги слуша отгоре, защото много имало страхотна акустика. В парка Неаполис се намира и вторият по големина древногръцки театър. Побирал е 15 000 зрители. Препоръчаха ни да опознаем вулканът Етна по един нестандартен начин – с теснолинейка. Attenzione, treno in movimento, è severamente vietato attraversare i binari. Attention, the train is currently performing. Не, това не е теснолинейката Септември Добринище, а е влакчето, което минава и подножието на Етна и обикаля почти целия вулкан, с което ние ще пътуваме днешния ден. Теснолинейката е открита през 19 век. Общата дължина на трасето е 110 км. Изминава се за около 4 часа. Етна се извисява на 3350 метра над морско равнище. В повечето случаи вулканът се мръщи и не желая да показва прелестите си. Наближаваме най-високата точка в района на платото Малето – 1000 метра надморска височина. Има особена зловеща красота в тази лунна долина, набраздена от застинали потоци лава. Етна никога не спи, постоянно бълбука, ръмжи, трепери, изригва. Най-мощното изригване е било през 17 век. Тогава Етна бълва огън и жупел и погребва 50 града, заедно с 20 000 души. Ето го Рандацо. В средата на маршрута слязахме на спирка Рандацо. Рандацо, това всъщност е най-близкото градче до кратера на Етна. И ние се намираме на 1000 метра надморска височина. В момента тук е 10 градуса по-ниска температурата, отколкото Катания долу. И ни е доста хладничко. Наричат го още Черният град, защото е построен от лава. Уличките на Рандацо са покрити с вулканична пепел. Те отвеждат до потайните кътчета на мрачно сивият исторически център с средновековните барокови сгради и малки магазинчета. Истинска каменна дантела, застинала във времето. И обратно на влакчето, което ще ни откара на брега на морето и до последната спирка Кара Джара. Етната е, като че ли ние си нямаме Витоша и си нямаме вулкан. На следващия ден заваля. Използвахме единствения дъждовен ден, за да разгледаме Ното. Едно от бароковите бижута на Сицилия. Не случайно е под егидата на ЮНЕСКО. Това е катедралата Сан Николо ди Мира, ярък представител на сицилианския барок. През 17 век Ното е бил сринат със земята от опустошителното земетресение, което унищожава, кажи речи, половината остров Сицилия. Но градът възкръсва, по-красив от всякога. За целта били поканени най-талантливите художници за наечи от цяла Сицилия. Направен е целият град е построен от варовиков камък с златни жилки. На залез градът излъчва особено сияние в охра.
последен ден в Сицилия. Ачи Треца е малко курортно селище по крайнините на Катания. Това са 8 базалтови къса и са известни също като Циклопските острови на Ачи Треца. Те са свързани с една легенда от митологията. Според легендата, циклопът Полифрен, който бил пазител на Етна, хвърлил тези гигантски късове по кораба на бягащия от него Одисей. Местните хора се гордеят със своите традиции в лодкостроенето. И тук е обяснено, че от 1808 година произвеждат лодки, вече 5-то поколение. И това тук е тяхната поколенческа фабрика. Обаче тук има един страхотен кадър. Сицилия е наслада за сетивата и душата. Веднъж опознал това изумително късче земя, на човек му е трудно да се раздели с него. Казват, че човек плачел 2 пъти, когато посети Сицилия. Веднъж, когато я види за първи път, и втори път, когато я напусне. Оставих частица от сърцето си в Сицилия. Завинаги.